Здравейте! Казвам се Стела и съм преподавател по йога и нутриционист. Днес ще ви покажа няколко асани от йога, които помагат за стягане и повдигане на седалището. Също така те имат невероятен комплексен ефект върху тялото, върху стягането на тялото и свиндването на бедрата, премахването на брич, също така стягане на вътрешната част на бедрата, стягане на ръцете. Така че йога изобщо не е за подценяване. Има своят невероятен ефект върху скулптурирането на тялото, но просто ефекта не идва бързо по начин, по който би дошъл от, да кажем, програмата ми за стягане и за скулптуриране, която имам в сайта. Работи се така във времето, в дългосрочен план. И човек след 2-3-5 години, когато е правил редовно йога, нали, в този аспект малко по-силова, малко по-динамична, забелязва наистина ефекта, който е дългосрочен и който е невероятен, и затова силно съветвам да се практикува йога. Преди всичко, и тренировки, и всякакви упражнения има, които скулптурират тялото, но йога в дългосрочен аспект е най-щадящ. Най-щадящ и наистина укрепва мускулатурата. Така че ще покажа няколко асани, които могат да се правят в комбинация. За цялата тази практика, която е за изсвинване на бедрата и, нали, изтягане на дупето и цялостно на тялото, ще я намерите в YouTube канала, къде така не че се намирате в момента, но с членство. Трябва да станете член и всичките тези пълни практики по йога и тренировки се отключват. И може да ги гледате постоянно, къде съм над 150 вече. Има с най-различна продължителност и като цяло може да се откажете по всяко време от това членство. Така че там ще намерите тази цялата тренировка, т.е. не тренировка, ми цялата практика, която днес ще представя само така като откъс. Първото, което искам да покажа, е следното. Значи от Войн 2, когато се направи Войн 2 по този начин, работим много добре за стягането на седалището. Тук седалището се стяга, работи се срещу брич, работи се за премахване на всичките мастни натрупвания. В същото време тук, когато пък за крака, който е свит, много добре се прибира кожата от вътрешната страна на бедрата. И по този начин краката изглеждат доста по-стегнати. Също така, когато ръцете са по този начин, се стяга горната част на ръцете, която при жените, при повечето жени, това е проблемна зона, така че Войн 2 работи невероятно върху стягането на тялото. Тази комбинация може да се направи с триъгълник, която пък вече тук работи допълнително за стягането на вътрешната част на бедрата, но и стягането на корема. Буквално, ако се посади малко по-дълго време в триъгълник и всеки ден трябва да се оставя между 5 и 10 вдишвания, няма да имате корем. Абсолютно корема се прибира и отново работим за изсвидване на ръцете. Да не говорим, че има и подвижност в рамените стави, която е много важна, тази мобилност в годините. И всъщност ето тази комбинация, Войн 2 в дишване и триъгълник в издишване, може да се прави няколко пъти, като по този начин работим в тази зона на тялото. Сега ще покажа други асани, които също работят за повдигането на седалището и отново премахване на мастните натрупвания по бедрата и едно изсвинване на бедрата. Не обяснявам как се правят пози, защото всеки, който иска да се занимава с йога, имам невероятен курс въведение в йога, където там обяснявам всичко. Тук имаме следното. Правим куче гледащо надолу. И от куче гледащо надолу повдигаме десен крак назад. Айде, понеже до сега работих с десния крак, ще повдигна левия. Така, кракът е повдигнат и всъщност тук задържаме колкото може в тази поза, в която реално гърбът е издължен, стягаме седалището, повдигаме седалището, работим срещу гравитацията и единия крак, докато работим за стягане и повдигане на дупето, от другата страна пък работим за разтягане и свиндване на крака. Тази поза, освен че стяга седалището и го повдига, помага също за избавянето на целулит. И тук може да се остане 5 вдишвания, примерно издишвания, след което да се сложи крака напред и да се остане в поза конник. Поза конник има няколко варианта. Лесният вариант е ръцете да са долу, това е най-лесната вариация да се изпълни. Може да са на коляното, може да са горе, може да са зад гърба,
нали, където, където ви е удобно като за начало. Като в Конник, реално, освен че работим за невероятна гъвкавост, за премахване на масни депа, целулит, също работим и третираме, продължаваме да третираме зоната около бедрата. И всъщност тази комбинация, още веднъж ще показвам, имаме крак нагоре и конник. Ето я. Реално, тук по този начин, всъщност работим за отново за изсвинване на бедрата, за махане на масни депа, целулит и повдигане на дупето. Така че, ето няколко упражнения, които в йога помагат изключително много за стягането на, на тази зона на, на, на тялото. Сега ще покажа още няколко. Това, което имаме също е поза стол, в която краката са събрани, повдигаме ръце нагоре и влизаме в стол. Ето тук позата, примерно, отново стяга седалищния мускул, като пази гърба и кръста, може да се изпълнява от хора с дискова херния, няма проблем, стига да преберат таза навътре и гърбът да е правилно издължен. Главата не се извива назад, пак отново за хора, които имат дискова херния на врата, може просто нали, да се чувства едно издължаване на гърба, ръцете са изпънати и силни. И тук отново работим и за стягането на ръцете. И излизаме от позата. Има много-много варианти, в които може да се комбинират. Има и така наречената виняса фол йога, в която много асани от една в друга се влиза и става много красиво, но наистина имат страхотен ефект. Сега ще покажа още няколко, които са за повдигане на седалището. Това е... Слизаме на земята и слагаме ръцете под бедрата и повдигаме краката нагоре. И задържаме по този начин най-малко 5 дълбоки вдишвания, но най-добре 10. И това се повтаря 3-4 пъти. По този начин седалището е стегнато и работим отново за прибиране цялостно на тялото. Да изглежда по-прибрано, работим срещу бридж, нали, при натрупвания на седалището и горната част в талията. И нали, от тук се почива и се повтаря още няколко пъти. И ще включа едно последно упражнение, което по-скоро е като за отпускане, не толкова за работа, но е много хубаво. Това е, ето така, краката остават в двата края на постелката и ръцете може да са настрани така и по този начин и надясно и наляво. Движим краката. По този начин отпускаме, продължаваме да работим за добро кръвообращение и реално си правим като един масаж, след като сме свършили работата за стягането на седалището. Следващото отпускане е много важно, то е отново за тази зона на тялото. Слагаме десен крак и повдигаме и събираме левия към гърдите. Ако не можем въобще крака да се стигне, може е така да се понатисне или да се сложат ръцете отдолу, където е възможно. И дишаме дълбоко. Това е само една малка част от йога, как помага за стягане, повдигане. Наистина един човек, който прави йога 5-10 години, просто си личи, нали, особено след една определена възраст, тъй като тялото се поддържа гъвкаво, кожата е еластична, има тонус. И наистина си заслужава човек да инвестира време в йога. Ето така, по този начин силни дълбоки вдишвания и издишвания. Правим това отпускане на края и после вече преминаваме в седнала позиция. Хубаво е тези асани да се правят абсолютния минимум 5 вдишвания и издишвания. Аз съветвам да са по 10. И могат да се прати в комбинациите, които показах в началото, могат да се прати самостоятелно. Така че имат ефект. Вече при йогата е хубаво да се практикува всеки ден. Аз съветвам винаги някъде 15, 20, 25 минути човек да прави всеки ден упражнения от йога. Хубаво е от време на време да се комбинират с такава по-високо интензивна тренировка, която нали, повишава пулса, повдига нали, сърдечния ритъм. Особено за хора, които искат да поддържат добро тегло или примерно имат да свалят излишни килограми. Така че комбинациите са ясни. Важното е човек да го прави всеки ден, за да може наистина да поддържа една добра мобилност в старите.
Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за моят YouTube канал. Членството е съвсем отделен процес. Аз ще оставя линк в описанието, за да видите какви са стъпките, ако решите. Отделно програмите, които предлагам, те са готови, структурирани са на записа, може да ги видите в моя сайт. И оставам на разположение за допълнителни въпроси. Ако имате, ако нещо се притеснявате, че не може да направите както трябва, пишете ми, за да ви опътя малко повече в асаната. Но за това нещо имам и прекрасен курс въведение в йога, който наистина човек, ако следва стъпките, е като един самоучител и може да научи изключително много от него. Благодаря!